ще приключи ли през януари делото за влаковата катастрофа край Калояновец? Каква бе годината за регионални исторически музеи и кои са най-ценните археологически проучвания? Поредна кампания Ангелска ЛХ в помощ на деца на лишени от свобода. Как да я подкрепим? Добър вечер, госпожи и господа! Вие сте с емисията Новините днес на телевизия Загора. Аз съм Женя Манахилова. Делото за влаковата катастрофа край Калояновец продължава на 31 януари. Това стана ясно на днешното съдебно заседание. При тежкия инцидент през лятото на 2014 година загина машинистът Венко Тодоров, а четирима пътници бяха ранени. Днес съдът прие техническите експертизи, които трябва да дадат повече яснота за инцидента. Окръжният съд Стара Загора заседава днес по делото за влаковата катастрофа край Калояновец. При тежкия инцидент на 12 юли 2014 година загина машинистът Венко Тодоров, а четирима пътници бяха ранени. Подсъдим е другия машинист Христо Тиляшев. Вчера да дадат показания в залата бяха призовани над 10 свидетели, част от които бивши колеги на машинистите. Днес делото продължи с разпити, като бяха изслушани и техническите лица, изготвили експертизите. Съдът прие комплексна техническа и тройна техническа експертиза, които трябва да дадат повече яснота за инцидента. Следващото заседание по делото ще бъде на 31 януари, когато ще трябва да започнат пледоариите. Както вече е известно, делото се гледа за втори път в окръжния съд Стара Загора. След обжалване на присъдата от 8,5 години затвор за Тиляшев, Пловдивският апелативен съд отмени наказанието и върна делото отново в Стара Загора заради процесуални нарушения. Така се стигна до ново разглеждане от друг съдебен състав. Предстои закриване на 29 домове за деца лишени от родителски грижи и на 17 домове за медико-социални грижи за деца в страната. Това стана ясно днес на заседание на областния координационен механизъм по деинституционализация. Участниците в заседанието дискутираха състоянието на услугите за деца в област Стара Загора. На заседанието обаче не бяха поканени медии. 13 археологически обекта са проучени през тази година от Регионалния исторически музей, отчете директорът Петър Калчев. Последните проучвания са приключили преди дни. От музея смятат, че резултатите от разкопките през изминалите месеци разкриват важни черти от историята на региона. Повече по темата в следващото видео. 13 археологически обекта са проучени през тази година от Регионалния исторически музей в Стара Загора, отчете на пресконференция директорът Петър Калчев. По думите му, в резултат на проучванията са постигнати впечатляващи резултати, които разкриват важни черти от историята на региона. Едно от първите проучвания е в зона Б на резервата Августа Траяна Верея, Стара Загора, на улица Колю Ганчев, 109. Се оказа, че ние попаднахме на една улица, която е извън чертите на крепостта стена. Тя е изградена от големи каменни плочи. Следващия. И под нея има подложка от ломени камъни. Вероятно там терена е бил по-слаб и затова е било необходимо да бъде направена тази подложка от малки ломени камъни. Сред другите важни археологически обекти е праисторически в землището на старозагорското село Маджерито. С проучване на това явно светилище в Дана Бунар, в Сърневец, Хаджи Димитрово, се оказа, че през новокаменната епоха тези древни земеделци, които са обитавали земите, извън селище са имали вкопани ритуални структури, които са извършвали сложни ритуали, свързани с култа към майката земя, култа към плодородието, кръговрата в природата. До сега в Тракия такива съоръжения бяха откривани само от периода на късния неолит. Това е края на 6-то хилядолетие преди Христа. Сред емблематичните обекти са и тези на улица Колю Ганчев, 81, зона Б, Стара Загора, обясни археологът Мария Камишева. Първо с частта в източния некропол на Августа Траяна, която така не очаквахме, че ще продължи в северна посока. Но всички вие знаете какви открития направихме. В площта, която успяхме да проучим, са разкрити общо 4 гробни съоръжения, като първото и последното са разкрити в много лошо състояние. Първото имаше само част от изтлели кости, а второто е засечено само в неговия
западен край, като имахме щастието точно там да е поставено като гробен дар тази костната игла. Разбира се, най-интересните са тези двете съоръжения, гроб 2 и гроб 3, които са изградени от мраморни плочи. Едната е с железни скоби прихваната, другата е просто с нут и перо, така да го обясна по-ясно. Покрити са също с мраморни плочи. Първите проучвания през тази година са започнали през март, а последните са приключили преди 2-3 дни. Работено е в сътрудничество с Казанлъшкия музей Искра, както и за археолози от други градове. Поредния красив декемврийски ден утре. По време на студентския празник 8 декември хора от различни възрасти се отправят на път, за да празнуват. Пътуванията по време на празници са свързани с известни рискове за причиняване на катастрофи. Често вината е не само на водачите, но и на пътуващите в превозните средства компании от настоящи и бивши студенти. По време на студентския празник 8 декември хора от различни възрасти се отправят на път, а това е свързано с известни рискове, напомнят от Пътна полиция. Основните рискови фактори са липса на достатъчно шофьорски опит на водача при есенно-зимни условия, превишена или несъобразена скорост, предприемане на рискови маневри, отнемане на предимство и управление на автомобили от неправоспособни или употребили алкохол водачи. От Пътна полиция отново отправят препоръки, за да се избегнат катастрофите. До купона да се стигне без личен автомобил или с такси, препоръчват униформените. Ако празненството ще е в друго населено място, всеки да прецени опита си като шофьор през зимни условия. При възможност да се пътува през светлата част на деня. Ако празникът започне с алкохол още в автомобила, който управляваш, не се изкушава и да пиеш. И малките дози и концентрации са опасни и увеличават риска от катастрофа, е друг съвет към студентите. На 8 декември Комисията за защита на потребителите ще има дежурни екипи за извършване на проверки и при сигнали за нарушения. Това съобщи председателят Димитър Маргаритов. Той посочи, че жалбите за некачествени туристически услуги са около 4% от постъпващите в Комисията на годишна база. Председателят напомни и да се внимава при по-активно пазаруване за празниците през интернет и призова за повишена бдителност към така наречените коледни базари. Стартира международната дарителска кампания «Ангелска ЛХ». Идеята е да се съберат коледни подаръци за децата на лишените от свобода. Инициативата се реализира от Дружеството за религиозна и обществена подкрепа на лишените от свобода. Вижте повече. За 17-ти път стартира традиционната международна дарителска кампания «Ангелска ЛХ». Целта е чрез дарения да се съберат коледни подаръци за децата на лишените от свобода. Всичко тръгва от идеята на едно общество за помирително правосъдие, което смята, че това е един от начините да се поддържа истинската връзка между родители и деца, която в някои случаи се губи, в случая става дума за хора, които са в затвора и за това техните деца да получат подаръци, както всяко дете на Коледа. Само в Старозагорския затвор децата на излежаващите присъди са 74 от 3-месечна до 17-годишна възраст. Понеже повечето от тези семейства така или иначе живеят с нисък стандарт на нормално е някакси, а когато един родител го няма, това пък означава, че те съвсем не могат да получат това, от което имат нужда. И затова идеята е тези деца да получат дрешка, обувки, помагало за училище, когато възрастта го изисква, играчка. Естествено, биха се зарадвали най-много на нея. Всеки, който желая да се включи в инициативата, може да остави неопаковани подаръци в фоайето на Радио Стара Загора на улица Свети княз Борис I от 6 до 21 декември. Спортът днес. Берое записа важна победа в Балканската лига. Зелено-белите се наложиха с 91-85 над Кожув в среща от 6-ти кръг на надпреварата. Двубоят се изигра в Общинска спортна зала Стара Загора. Баскетболният Берое победи Кожув с 91-85 в домакински двубой от 6-ти кръг на Балканската лига. Срещата започна с силна първа част за Старозагорския тим 34-22.
средата на втората част разликата достигна 23 точки в полза на зелено-белите, 49 на 26. Няколко успешни стрелби от тройката на играчите на Кожув успяха да намалят пасива им до 11 точки малко преди почивката. Тя обаче дойде с аванс от 14 точки за Берое, 56 на 42. След почивката гостите успяха да намалят разликата, но домакините от Берое запазиха преднината си и срещата завърши с 91 на 85 в полза на старозагорския тим. Така Берое вече има 4 победи в надпреварата и се утвърди в топ 4 на класирането на групата. Именно първите 4 отбора от всяка група ще продължат във втория етап на надпреварата през 2017 година. Евентуален успех над Башким и следващата седмица ще гарантира мястото на Берое за в следващата фаза на турнира. Вие гледахте новините днес на телевизия Загора. От мен Женя Манахилова, красива вечер! Повече новини може да видите в сайта ни загоранews.bg.